Все едно също. Тук падаме Майнкрафт, тук е купона. Къде? Централните хали. А, окей. Тук вече ще го наричам централните хали. След 4 дни идва сезон 7. Приготвили си парите? Да, имам 500 V-Bucks. Трябва още. 4 дни на 200 V-Bucks са това. Идеи ли имам на 5-я ден 150 V-Bucks? Тоест след 4 дни имам дейли. И пак няма сцена. Не вяваше на фарма още, бе? Как? Като играя, имам още 2 по 50 V-Bucks. Аз влизам в матч и такова. И просто влизам и стоя. И те си минават мисията. Аре бе, хората ви крадат нещата, вие седите и гледате. Кой бе, къде бе? Ами те скамър, гет скам. Кой го уби? Абе... Аз. Не, аз го убих. О, аз го оставих на 10 кръв, човек. Абе, поде. Аз му набих 27. Еми, те бяхте казали, че не трябва да го убивам. Аз ма не аз камнах. Не, аз за какво се боря тук изобщо. За какво ти пеше, лът? Някаква мисия ли имаш? Не, нямах мисия, ама... За какво го целих? Това е въпрос. Ами аз имах бърз, тръгвах земки и те тръгваме стари. Аз го довърших, смисъл като го нокна някой, аз го довърших просто. Ой, зад нас, зад нас. Още? За шадове, здрави. Та игра не съм играл вчера. Къде е това, Майнкрафт? Его е. What the fuck, бе, брат? What? Ти се баваш. Кво стана? Та игра лагва по-зле от не знам кое. Аз какво ти казах, бе, човек? Ти не ми вярваш. Как така не ти вярвам? Тактика, искаш ли? Казах, че... Да, не, не. Човека беше... Във въздуха седеше на едно място и не мърдаше. Ето по същия начин ние не мога целим с Майнкрафта. Той мърда, виждам го как мърда и същевременно обаче... Дай ми ракетите. А и същевременно обаче... А дай, дропвам две така. Виждам как го стрелям и не го... Не го е, тук не има на... Виждам, факторицата, мисля. Да, да, да. Добре, кое е? Кое оцелих? А, стой, Митко го е нокне, не съм го оцелил след това. Всичките ли ги убихте? Е, там мога още един ли? Някакво... Балони. Падна. Ей. Имам мината ми така, ако искаш ела. Ако нямаш ли? Емка. Ракетите ги остави, приятеля. Ракетите ми трябват на мене. Добре, ето, ела, ела. Ето това. Не ми трябва, не, само ракети ми трябва. Добре, ще тогава... Ще ракет. Дай ми, ето ти мините, ето е това. Това за мините. Имам ракет ланчер, враги. Ей, но сме добри, имам общо 4 кила. Рифтвата зад нас, ела. Някакъв петрани за снайпер. Да, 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 пада, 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 пада. С количка ли е, кога? Паднаха долу. Не знам, не го видях. На норта точка. Аз вземам бандажите. Ще има цвета. Няма много дърво. Чекай, това бута не да правим. Майнкрафт е патрон за снайпер. Да, ние не се бутиме реално просто. Играта не кара да се бутаме. Аз имам снайпер. Ей, там е с количката, виждам го. Бе, как лаги вече? Защо така лагва? Къде е точно? Кажи ми цифра, моля ти. На кадри, на къщата, на модерната 60. Ага, добре. Човек, на камери се движи в уличката, бе. Какво стана с тези сега? Ало, опред си Fortnite. О, ти избягаха. А, митка, ба. Голям шут. О, то тази количка много лаго, бе. Ела, има голям шут тук. Ще го вземам. Пи го, пи го. Ти го взем. Най-голямо тако. О, кой е то? Кипера. Влизай, влизай, има едно свободно място. Влизам. Горе... Нищо. Нищо, не е нормално.
Тук нищо не е лутното в модерната. Имам голям шилд, но как това? Идвам. Ми човек не гледай просто, ти да си спамил глупости. Много внимание търсиш. Дропвам го е тук. Ей, Майнкрафт, как ти е за... Типаре, как е снег, има ли при вас? Няма, сняка ма е кучичка. При нас няма, брат. При нас завалял, стана 4 санта сняг и край. При мен най-интересното беше, че оня ден те викат с там едно момче, дето живее, явно заедно живее там. Викат тук валял сняг, а те са на 20 км от мене. И аз гледам вънка, няма нищо. Викам, вие бадали се. А оня другия чак не ми вярва там, приятеля му. А, чакай, Майнкрафт, стой. Сложи две такова, сложи две стълби. Айде. Аре. Е, две де, а така, добре. Йее, много си добре. Бра. Къде му ставате? Но ми трябва още 14 секунди. 14 секунди, да? Шалдове, отговорихте, да? Че ще има CS. Никол, че здрави. Бра, Майнкрафт е само така. Не знам, на сайта вече не знам. Колко бяха? Още 9. Сложи една стълба. А, ли, хора, бе! Не видим, не видим. Къде това, бе? Къде е, бе? Аз не го виждам. Зад дървото е, човек. Падна. Това съм сляп. Е, друг няма ли? Идва. Къде? Не знам, не мога. В смисъл за секунда го видях, обаче изчезна някъде от дъсти идва. А, ето го. А, то това са други. По целия ни път. Идвам. На дъсти. Идва. Далеч са далеч. Той е. А, патрони за снайпер. Двама са. Имам 6 души. Какво стана вече? Що беше? Един умря. Помощ. Добре, GG, убихме ги. Трябва да бъде. Минита. Тия минита. Мене ще ще ме фана един трап. Не, пипай пъмпа! Защо не пипай пъмпа? Откъде съм? Зай го! Синия пъмп. Ето ти минита, ела. Ето ти едно мини. Абе. Ето кой има син тактика на мене. Някъде видях медкит, някой го използва явно. Не, аз имам кемфар, ела. Добре, два бандажа. Хора. Добре. Не пипай минитата. Откъде ще ти е, хора? Кажете ми. При мене. Убей го. Оф, те ни снайпват и от другата страна, бе. Те ни снайпват от 80. Виждаш ли една голямата такова? На 60? Да. Майнкрафт, това за такова. За кемфар. Сколко? Те са някакви некадърни, брат. Аз имам също кемфар. Един я нокнат. Дай да решим тогава. Другия на малко. Хитнат за 105. Оцелен. Хитнат за 105. Хилват се. О, падна иди. Да, ги занимаваме. Помощ! Ники, дигай го. Дигам. Дете ни навиждат, фок, давай. Слагам кемфар, окей. Като ма съживи, служи кемфар. What?
Давай обурим. Колко хора дойват тука, бе? Какво се случва? Абе, брат, спрями интернета, бе. Така за секунда. Не, аз... Не те убили ли къде си? Още един има. Ти идвам, стой. Но... Рип. Готово ли е? Да, да, аз го убих. Той стои и чака отгоре да се покажем. Имате ли ракети нещо? Аз ракети нямам. Жив съм. Патрони за снайпер ми трябва да го имате. Хора! Къде хора? Къде? А! Ракети имате бе? Ракети. Нямаме ракети. Ракети нямам. Някой патрони за снайпер ми трябва да спеша. Ето, вземи, вземи. Бай, имам 18 аз за ястърса. Ето, взимай. Майнкрафт. Оцелен падна, бягай. Давай. Ръшвайте. Тебе. А! Чето. Сон се иде. Падна и другия. Долу са другите. Ей! Бордера, лутвайте ги бързо, лутвайте ги. И кога ги направите 6 кила, аз съм с 5? Вау. Аз си живея живота, ти какво правиш? Ба, нищо не оставихте. Имам кемфайр, не се притесняйте. Ми добре, аз ще ходя в зоната да лутна и вие да ме дигнете. Аз съм на стол, тук има ябълки. Няма какво за лут, няма какво да лутваш, ама давай. Как някакво лутваме? Ми то няма повече неща, взех половината. Ма не, аз говоря ти за другия. Вие я се върнете. А, другия... Защо да се връщаме, от? Ще му ръцам. Няма как... Ти добре ли си, човек? Ти взимам по две. Умря да вече. Ох, на 6 съм. Ела тук да поставим кемпфайра. Ела трябва в зоната първо, да влезем в зоната. Да поставя кемпфайра и тогава да се бил. Абе, ябълките няма да... аз ги изядах вече. Казвам за вас, бе, човек, аз съм на стол. И аз ги изядах. Аз ги изядах ябълките, стига толкова. Тук има ракети, ела ми тогава ти дам две ракети. Дропвам ги. Хора? Хора там на наш. Да, да. Да, бе, да, аз съм на 6. Крис. Оцеля минус 64. Глава. Падна. Умря. Браво. Найс. Може ли снайпер? Благодаря. Нов пъмп ли имаше? Че не видях. Не. Оп, краца, до нас, на 296. Оф, Майнкрафт, ще поставиш ли мен краца кемфайр или... На, Ники, взем. Ето кемфайр. Ники. Мерси ми така. Вземи кемфайр, айде. Да бе, дай сега. Идват към нас, срещат нас. Оцеляха. На малко съм. Слагай кемфайр, бързо, айде. Паза. Че, как го служи така толкова кемфайр? Служи го? На 6 пъти има булкира. Да, стане сега, що е? Окей. Нокнах двама. Добре. А, бандажите. Това ли беше? Това беше, да. Трябва. Ей, битко!
тази стълба... Сега... Е, човек, искам да си убере лута, what the fuck? Ими, защо ми сложи стълбата точно тук? Майнкрафт е лаза, такова бандажи. За какво са? Само един ми трябва. На, ми... Ела, да ти дам. Дай един, айде, давай. А ето такова, Campfire. Чекай, елата да се атакуваме. Елата е бордера, бордера. Давай, айде, пускай. Бордера, елата е бордера. Вече ме надалече, да. Това съм с най-малко килове, бе не съм. Опа, само килове цялата игра, човек. Чик, той игра, явно за килове, обаче не се получава работата. Бора. Къде? А, къде бе? А, видях ги. Казвай къде си тия хора, аз не мога да ги видя веднага. Сложи кемфайра. Сложи го бързо. Аааа, как ме обичам! Се побърка. Имате ли минита? Някой има ли минита? Да, аз имам, ето, взимай, взимай. Дай. Стоят пред нас. Дай да заходим, айде. Майко, как ще е да го хитне тоя? А, Майнкрафт, какво ставаш сега си много? Какво става? Един със снайпер, внимайте. Ляво нас. Ляво? Ляво нас се стрели. Да, е тук долу. Къде е? Абе, чува, чува. Аз не съм... Какво чува, че човек? Никой няма наляво. Що му казваш? Е, аз нали виждам? Зад нас? Кой стреля си на гранат? Нокнат! Оо, с снайпер как ще си? Да ги ръшкаме. Аз един съм го нокнал. Аз турете е така. О, минус, минус 76 от един. Щупете стаято, щупете стаято, бъд! Нокнаха ме, бързо! Ара бе, човек, един вълк не ме убиете! Бързо, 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 някой да ме дигне! Бързо, че бордър идва! Моля ви се! Отваряй тук, отваряй да, за да мога да бягаме! Идва някакъв! Ники! Але, майка му... Браво, бе! Уау! С 8 килп, Ники, Майнкрафт 7. Браво, браво, браво. Ей, така. И най-накрая ми върви с стопинг. Е, това на...